Здравейте! Знаете ли, че гледайки Олимпийските игри, българинът страшно много се е повлиял от джендаризма? Сега ще видите как един български мъж, обикновен български мъж, казва просто: изведнъж резко се почувствах жена. Бате, покрай тази олимпиада ясно, що ми стана мен. Ама сериозно. В смисъл, че почнах да си се да си се чувствам жена, бе, батко. Ай, но ми се участва на олимпиада, поне съм си вземал философ, колело. Дай си каска, ръкавички. Нали, мислех да се пусна на 10 000 метра гладко бегане. С колелото, разбира се. Викам, какво път съм с колело, а се чувствам леко атлетка. Значи, случват ми се много странни неща. И това стана от олимпиадата в началото. Почнах лека по лека, така, нали, викам, абе, нещо става. Още? Защо е толкова кратко? Очаквах 4 минути да бъде дълго видеото. 4 секунди направи. Добре, значи аз ще го пусна после пак. Във всеки случай, накрая на предаването, сега ще го намеря и пак ще го пусна. Това не е някой, кой знае, смисъл обикновен човек. Това е Любо Миланов, един актьор, който е направил страхотно видео. Ще го намеря в интернет, след малко ще ви го пусна, за да го видите. Около 4 минути. Той е дълго много, но съм избрала 4 минути, защото е страхотно наистина. Много голям смях пада. Сега мой гост е Георги Тодоров, богослов, с който ще говорим за християнската църква, която се изправи срещу джендаризма на Олимпийските игри. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Междувременно ще започнем обаче с това, че църквата на Сатаната изрази голямо одобрение на откриването на Олимпийските игри. Нека да пуснем кадри от това изявление, в което те поздравяват. Поздравяват организаторите на Олимпийските игри, колко било прекрасно всичко, колко хармонично се чувствали те. Бихте ли казали, докато гледаме това изявление, какво мислите за него? За църквата на Сатаната. Ами, църквата на Сатаната е видимата част на айсберга. Те са официално регистрирани. Обаче има една невидима част, в която участва огромно количество хора, някои от които не знаят, че участват в подобно нещо. И да не кажа, че всеки един от нас, който се поддава на греха, гласува за тази църква на Сатаната, без да знае. В този смисъл те са само едно шоу. Реално нещата са много по-дълбоки, много по-силни, много по-разпространени. Тази църква все пак са отделни хора, такива ексцентрици, нали, докато реално, според мен, обществото в така евроатлантическия център на властта е заразено с подобни инстинкти, мисли, поведения и прочие, и дори без да иска, съучаства в подобни сатанински проекти. А църквата на Сатаната е само, как да кажа, перформанс някакъв. Обществено-политически, локален и тясно ограничен. Много по-широка е реалната църква на Сатаната, т.е. реално хората, които движат едни антихристиянски, едни сатанински адженди, да ги наречем с тази малко така нелепа дума, нали? И специално, нали, ако говорим за Олимпийските игри, аз не съм убеден, че някой от тях има нещо общо с тази църква на Сатаната. Не, разбира се. Нали? Те си действат по собствени проекти, по собствени амбиции и щът не щът се участват в нещо по-дълбоко, което, за съжаление, надига глава в последните години. Сега обаче вие казвате, че организаторите на Олимпийските игри не са поклонници на църквата на Сатаната или на Сатаната, но точно това, в това ги обвини един от шефовете там, който се нарича Омар Кремльов. Той е руският шеф на Международната асоциация по бокс.
той нарече, сега ще покажа публикацията, той нарече Томас Бах, който е шефа на Международния олимпийски комитет, че той е в центъра на корупцията, в сърцето на корупцията, ето го Томас Бах, и каза, че е главният содомит. Е, да, содомит в смисъл представител на тази содомска цивилизация, старозаветната содомска, цивилизацията на греха. Цивилизацията, която легитимира греха, прави го норма и която противодейства на тези, които противодействат на греха. Така че в този смисъл, да, да, той е такъв. Добре, сега как ще коментирате всичко това, което се случи в Париж, на което се нагледахме? Не само откриването, тази провокация към християнския свят, но и начина, по който мъже започнаха да се да бият жени официално с одобрението на западноевропейския елит? Ами, това е естествено продължение на досегашната културна история на нашата западна цивилизация. Нашата западна цивилизация много отдавна върви по този път, но, понеже става дума за цивилизационни движения, те се така растилат във времето в продължение на векове. Неща, които са заложени преди 500 години, сега дават резултат. Или преди 100 години. Дори самата идея на Кубертен, която е преди повече от 100 години, разбира се, 120 години, да кажем, и малко повече, края на 19 век. И тя съдържа в себе си семената на това, което в момента избоява. Защото Кубертен, когато казва, дай да основим Олимпийските игри, той ли не знае, че Олимпийските игри са езически култ. Те са култ към Зевс Олимпийски. В Олимпия имаме светилище на капище на Зевс. И игрите са свързани с култа към езическото божество Зевс. Тези игри са забранени от император Теодосий Велики, Теодосий I, именно защото са антихристиянски. Той няма начин да не го знае това нещо. Те защо са закрити тези игри? Не по някакви финансови или политически съображения, поради богословски съображения. Император Теодосий забранява богослужението в езическите храмове и други подобни езически действия, като олимпийските игри, като там разни дъбове, които се използват за гадателство и прочие, те ги отсичат. Нали? Това е едно антиезическо деяние на Теодосий I и Кубертен не може да не го е знаел. Той, ако искал да възстанови някакви спортни състезания, можеше да каже, както е имало на времето в Олимпия и в Немея, те са били четири такива панелинстически игри, както е имало такива, и ние да направим съвремени, но не разбира се като олимпийски, а като еди какви си, спортни, нали, без връзка с религиозната езическа страна. Не, той прави връзката и до ден днешен олимпийския огън се пали в Олимпия, то е едно село в Пелопонес, нали, на място там, където са руините от олимпийския комплекс, религиозно спортен, и там някакви жрици има, нали, прави се едно псевдоезическо деяние, което всички ние го знаем, че това е една лъжа, това е измама, това няма такива божества, Зевс не е реалност, той не съществува. На Олимп са се качвали десетки хиляди хора, там няма ни божества, ни пирове, ни нищо. Нали? Тоест, защо се прави този театър псевдоезически? Това е една обида към интелекта. Той трябваше да каже, както е имало тогава игри, сега направим съвремени. Не, той казва, ние ще правим олимпийски игри. Та, още оттам виждаме, че нещата са гнили, говорим за края на 19 век. Френската цивилизация, тя не е гнила от вчера, тя е гнила от много по-отдавна. Сега този канкан, който го видяхме там, той е запазена марка на Париж в 19 век. Нали, когато Ботев пише там, столицата на разврата, нали, плачете да, за Париж. Да, нали, да. Това не е било нещо, нали, от сега. Това е старо. И в този смисъл, корените на тази култура на разврата са по-стари, особено в Париж, и ние сега виждаме един късен, много отблъскващ вариант на нещо, което преди това е било малко по-приемливо. Примерно, да кажем сега, от съвременна гледна точка, канкана едва ли не е нещо мила родна картинка. На фона на сегашния супер разврат и дегенерация, онова е почти фолклор. Даже не ни дразни. Не ни дразни, да. Да. Скачат момичета. Да. Поне са момичета, нали? Не се правят някакви други. Затова казвам, че
ние трябва да погледнем исторически на един процес, който е много дълъг и да видим как дегенерацията, опадъка има дълбоки корени, да не кажа хилядолетни, но многовековни със сигурност в нашата европейска цивилизация и църквата, която сега изведнъж реагира, включително Римокатолическата църква реагира остро на това поругателство, тя преди това е приемала предишни форми с така полуусмивка, толерантност и така нататък. Не е казала, абе, тук има нещо нередно. И сега вече виждаме тази най-уродлива форма, вече става неприемлива за всички. И аз си мисля, че в известен смисъл на принципа всяко зло за добро, това зло, което беше откриването на Олимпийските игри, има добра страна, че малко пробужда. Да. Ние се осъзнаваме, защото отровата можеше да проникне незабелязано, по-незабелязано, и ние, примерно, ако не бяха направили тези 5, 6, 10 такива отявлено провокативни антихристиянски и така нататък неща, можеше да минат други подсладени, пак от същото, но в по-разреден разтвор. Да, и да се приеме. Си приемаш отровата, сега, без разбереш. Сега хората са много възмутени. Аз насякъде и в Европа, и в Съединените щати, аз ще ви пусна в Съединените щати какво предизвика, какво сборище предизвика. Само едно от тях, разбира се, ще пусна. Стоя няколко секунди. Моля, колеги, само да покажем. Ще го отворя на цял екран, за да се вижда по-добре. Ето какво 700 000 души са се събрали, за да почетат Исус Христос като реакция за това, което се случи на откриването на Олимпийските игри. Обаче, успоредно с тази реакция, имаше и друга реакция. Примерно, сега ще ви покажа този русокосия травестит от Олимпийските игри, който напълни направо Фейсбук и въобще всички медии. Нека да го покажем него. Това ето това същество тук в дясно популярно с тази снимка от откриването. Русокосия травестит от Олимпийските игри проговорил. Той проговорил. Сега ще ви покажа какво е проговорил. Ето той как изглежда по-ясно. Той тук е с косми по гърдите, нали, които не се крият, с една руса брада. И нарича се Майк Готие. Това се оказа, че е известен много травестит. Той е станал, оплаква се, че е станал обект на доста обиди в профила си в Инстаграм, но да кажем нещо за него. Неговото име всъщност, той се представя под името Пиш. И направи първия си коментар. Ето сега това, няма да намерите тези възмущения на християнския свят, но русокосият травестит Пиш е в медиите, на първа страница едва ли не. Той говори за картината Тайната вечеря на Леонардо да Винчи. Оказва се, че той е известен, тъй като е участник в едно реалити специално за травестити, което се нарича Drag Race France. И представяте ли си, имало реалити формат за травестити във Франция? Аз това не го знаех. И дефилира като модел. Ето сега ще ви покажа с неговото видео, съвсем накратко, не за друго, за да чуете просто гласа му. Надявам се, че се чува. Дали можем да... Mes consoeurs, etc., qui ont reçu beaucoup de haine, je fais partie également de ces personnes-là. Тук той се оплаква qu'on a et qu'on décide d'être une drag queen à barbe qui rap, qui chante gitane algérienne. Така, толкова за него. А това е пък тази, която се представяше за боксьорка и която преби французойката. Ето как изглежда всъщност в реалността тази боксьорка, нали, която ние показвахме. Тя просто даже в живота очевидно не се крие, че е мъж. И като капак на всичко ще ви покажа едни снимки, които излязаха на френския президент. Ето ги. Тоест, това просто е една оргия, която не е само в... не е само на Олимпийските игри. Те просто така си живеят. Аз даже четох българи, които са във Франция, колко са възторгнати от откриването на Олимпийските игри. Каква възхвала на френската цивилизация. Никой не говори за деградация като вас. Да. Ами, аз пък смятам, че точно обратното.
Защото френската цивилизация не е толкова плитка. Те поначало французите минават за лекомислени. И са такива. Обаче, аз съм убеден, че познавам френската култура по-добре, отколкото Тома Жоли, който е режисьора на тая работа. Учил съм във френски лицей на времето и така нататък. И френската култура, колкото и да не е много задълбочена, все пак тя е много по-дълбока. Първо е много по-стара. Тази програма игнорира старата история на Франция. Все едно, че Франция започва от Френската революция. Нямаше галската история, Юлий Цезар, там Версингеторикс, включително и ако трябва и Астерикс, комикса, нали, който е културен феномен, така или иначе, тази стара Франция няма. Нямаше света Геновева, която е, нали, покровителката на Париж, нали. Нямаше средновековието. Там е Сорбоната като главен интелектуален център на Франция, пък и на Европа в средновековието. Нямаше, да каже, шествието минаваше покрай острова Сен-Луи, Свети Луи. Еми, Свети Луи, това е, нали, един от френските крале, една дума не се каза за него. Една дума не се каза за такива памет. Нотр-Дам, символ на Париж от всякъде. Верно, че изгоря и сега в момента е реставрация. Освен, че онова същество, което приличаше на смъртта, то там притича и показаха един балет на реставраторите. Нали, там, реставраторите, да, на скелето. Да. А хилядогодишната история на Нотр-Дам, която е включително и романа на Виктор Юго, и мюзикъла, и така нататък, това е такава емблема на Париж и на Франция, ти да го претупваш с един балет на реставраторите, ами ти го лишаваш от неговата същност. Освен това, там на една крачка от Нотр-Дам е Сен-Шапел, свещения параклис. Това е, може би, аз не съм голям любител на готиката, но ако има готически шедьовър, това е Сен-Шапел. Като влезеш вътре, просто минаваш в друго пространство. С тези сини стъклописи и така нататък, и вътре са светините, донесени от Иерусалим и така нататък, от кръстоносците, там събират най-големите свети на християнството. Нали? Тя е като произведение на хитурата, е велико. Нали? И една дума не се каза за Сен-Шапел. Една дума не се каза за Френската академия, по която минава. Аз ще покажа една снимка, извадих на Сен-Шапел. Да. То е страхотно пространство. Красота, бисер, нали, не казаха нищо. Не казаха нищо за епохи, за Жана Дарк нищо не казаха. За тези, как да кажа, задължителната програма Франция включва тези неща. Без това Франция няма. А защо не го направиха според вас? За мен това е една безотговорност. Значи организаторите са го наели това момче. Той е от някъде от Бретан там, нали, може би наскоро изграла звезда. Той е лъгата Б звезда. И допускам, че неговата идея, ако е негова изобщо, церемонията да се изнесе извън стадиона и да мине по сена, е била добре приятел. И тя е добра идея. Нали, нека да празнува целия град. Това е добре. Нали, оттам нататък са му възложили, може би не са го контролирали или не са имали вътрешни усещания, но изведнъж френската култура се сведе до един много повърхностен слой, много плосък, там максимум. И другото, това дори не беше и собствено френски празник, защото ти да допуснеш, французите дълго време, десетилетия наред, се бореха с ногти и зъби за френски език. Има закон за френски език и така нататък. И ти да допуснеш да се пее, Лейди Гага да пее на английски, Джон Ленън, нали, Imagine, неговата песен, като песента на Джон Ленън, аз тук виждам един много важен принципен момент. Джон Ленън минава за добър, за готин, за прогресивен, но тази песен е в основата си дълбоко антихристиянска. Той в нея казва, представете си, че няма религии. Да. Че няма за какво да убиваш и за какво да умираш. Тоест, хората убиват и умират заради религии. Тоест, те са нещо лошо. Кара хората да се трепят помежду си. Той има толкова повърхностно отношение. Той не разбира какво е религията изобщо. Горкия почина се без да разбере за какво става дума. И тази песен, която е химн на това повърхностно отношение към духовността, беше интелектуалният, духовният център на церемонията. Защото иначе, защо ще пееш Джон Ленън, който нито е французин, нито на френски се пее, правиш покушение срещу френската култура да пееш насред Париж на английски, нали? Заради съдържанието, защото е много велико. Това Джон Ленън да ти е интелектуалният и духовният
камертон. Това означава, че ти не знаеш какво означава понятието духовно. Те не разбират. Те са забравили, ако изобщо са знаели някога, какво означава горния етаж на човека. Духовния етаж. Те го нямат. Те живеят в етажа на чувствата, на емоциите, на интелекта и не разбират, че има по-висок етаж. Това е кастрация, духовна кастрация на френската култура, което ние установяваме. И целият екип, който е отговарял, аз съм сигурен, че все пак не може да не са проверявали какво прави той. Тома Жоли, нали? Те също не са разбрали, че френската култура се явява в един до голяма степен антифренски. Имам предвид и тази хеви метал група, която пуснаха там. Да, която беше ужасна. Ужасна. Тя първо, че бездарна, второ, че извън френската култура. Френската култура има други измерения, включително и в музиката, включително и в изобразителното изкуство, и в словесността. Монтен го нямаше, Екзюпери. Абе, най-доброто го нямаше. Всъщност, най-доброто френската култура го нямаше. Имаше втората интересно, класа. Интересно, защо Лейди Гага точно тази врана? Да, точно това е, че за мен... Хайде, Селин Дион поне. Селин Дион изми очите им. Изми очите, да. Но пак американка. Толкова ли е някаква френска певица там да бе? Да. Но сега, искам да ви попитам нещо. Защо нямаше атака към исляма? А защо имаше атака само към християнството? То в Европа вече само християнското се атакува. Нито към будизма има атака, нито към конфуцианството, нито към езичеството. То беше Дионисий там се появи. Нали, той в синьо, който беше бладисан. Нали, бил бог Дионис. Нали, какво общо има той с Франция? Нищо общо няма. Какво общо има с олимпизма? Нищо общо няма. Какво ще кажете за тайната вечеря, която направиха? Също. Не, то бяха поредица от кощунства. Да. Там ни в клин, ни в ръкав, когато беше там края на церемонията, имаше някакъв златен телец. Имаше една статуя на бик, телец, нали, с рога, който беше златист. Нищо общо няма. Той не е нито парижки, нито френски, никакъв символ. Защо беше там златният телец, на който ние да се кланяме? Нали? Имаше поред. Ами този конник, който бягаше по сена, как го като робот. Дали? Ами за мен това нещо във всяко отношение е отрицателно, защото първо, че много прилича някакъв конник на апокалипсиса, едва не смъртта. На смъртта ми приличаш без да. Лице. И второ, целият е механичен. Това е дехуманизацията на нашата култура. Да. От която всички пищим в момента, че се дехуманизира и ти да го направиш като основна емблема. Той да ти минава през цялата сцена, през цялото... Практика тръси. Той беше свързващото звено между всички елементи. Да, да. Това безличие, както он, който скачаше по покривите, също и той беше без лице. Той беше същия. Тази дехуманизация, но там беше човек, докато тук беше някаква механична кукла. Да. Нали? Тази дехуманизация, за мен, пак да кажа, всяко зло за добро, да се разкрие тази антихуманна същност на тази култура, защото тя можеше да бъде вкарана в приемливи за нашите сетива форми, ние да не усетим. Тя можеше да бъде под радара, така да се каже, ние да не усетим какво направят. А сега усетим сега какво направят. Бръкнаха в силно с камата в сърцето. Обаче, гледам вчера на лавиците в магазините, които са за вестници и списания. Едно списание, Лоропео, то е едно от соросоидните списания в България. Вижте с каква корица излезе. Това е един мъж, очевидно провокирано, защото току-що излезе, очевидно е провокирано от Олимпийските игри. Един мъж, който може да се смята за жена, нали? Сега да не го обиждаме като мъж. Вързан, тук е вързан горе, за съжаление не мога да отворя снимката по-едро, тъй като това е на сайта на Лоропео. Вързан горе с въжета и прободен, точно както Христос е прободен. Това връзване с въжета горе си е чисто садо-мазо сцена, според мен. Да. И пише под дъгата. Това е поредната... Този път показват, те искат да покажат, че всъщност мъченикът е джендъра. Джендъра е мъченикът. И той е на кръста сложен. Това е една стара европейска тема. Свети Себастиан. Свети Себастиан, прострелян със стрелите. Това още в Ренесанса се използва в един такъв точно
перверзен смисъл. Тоест, да не забравяме, че във Флоренция, прочутата Флорентинска академия, начало с Марсилио Фичино, ами там хомосексуализма е въздигнат в нещо като висша идеология за просветени. Те вече не са на нивото нали, така грубото тяло, а една възвишена естетика и така нататък. И ние ще видим в много от произведенията на Ренесанса, и то от големи художници, се прокарва тази хомоеротична тема именно чрез образа на Свети Севастиян. Тя е малко и садомазохистична, разбира се, нали? Така че никой не се е интересувал от Свети Севастиян като мъченик. Не. Това е повод да се изобрази голо мъжко тяло в някаква полуеротична, полусадистична поза. Така че този има дълга история. Многовековна история. Има и такива филми, хомоеротични, на тема Свети Севастиян. Аз веднъж в Англия съм гледал по телевизията такъв клип някакъв беше и виждам как се използват такива уж църковни теми за прокарване на антихристиански, перверзни теми. И това се сеща дори у Микеланджело, да не забравяме. И то безспорно. У Леонардо, разбира се. Наскоро имаше 500 годишна от Леонардо. И пак в Рим имаше една изложба. И там се показват едни такива хомоеротични рисунки на Леонардо да Винчи, които, разбира се, дълги години са били скрити, покрити, сега ги показват. Така че това е една много стара традиция, за голямо съжаление, под формата, те са ужасяващи, те са светотатствени, под формата на изобразяване на светци се изобразяват уж за посветени хомоеротични сюжети и теми. Всъщност, ние тук нямаме за цел да говорим срещу хомосексуалистите, които нека да са си такива, що искат, а говорим за тази отвратителна пропаганда, точно, която ни се налага и ни притиска. Да. Сега, тъй като обещах на зрителите да пуснем малко повече от Любо Миланов, сега ще го пусна, за да се види колко страда българския мъж и как изведнъж българския мъж просто ще го загубим. Загубили сме го, може би. Да пуснем, колеги. Отново Любо Миланов. В смисъл, че почнах да си се да си се чувствам жена, бе, батко. Айдно ми се участва на Олимпиада. Поне съм си вземал философет колело. Вех си каска. Ръкавички. Нали, мислех да се пусна на 10 000 метра гладко бегане. С колелото, разбира се. Викам, какво год съм с колело, а се чувствам леко атлетка. Значи, случват ми се много странни неща. И това стана от Олимпиадата в началото. Почнах лека по лека, така, нали, викам, абе, нещо стана. Как почна всичко? Гледам една тениска, викам, абе, това, извинете, пепел от рози ли е? Пепел от рози, викам, къде пепел от рози? Аз знам песен, аз със сигур само, батко, пепел от рози. Засрамих се такъв и излезнах, викам, опа, нещо стана. Това е първия сигнал. Оттам се прибирам в нас, нали, тепло, гледам жената още от вратата, ще кой да фърлиш бакулка? И като ми стана едно болно такова, щех да го фърва. Обаче, не е какво ми казва. Начинът, по който ми го казвам. Така ме заболе, викам, нема път да го фърли. Отидах с злом в кухнята, влязах, тръщнах вратата и започнах да режа краставицата. Е така, ама с злоба. Такова, извадих сладолед от фризера и почнах да ям сладолед, бах. Вместо ракията извадих сладолед. И викам, така ли се лекува депресия, бе, маце? Тукът съм се усетил, гледам, съм нафърлял в купата рукова, чия и съм фанал едно авокадо, оватко и доматки чери съм приготвил. И към батенце, това не е нормално, ти лут ли си, какво е? Полудех, разреш и застанах, гледам в една точка, викам, бате, ти изтръще. И ти стана жена. Вече като видех авокадото и ми сприлуше. И стана едно болно такова, де при мен е жената и тя вика, абе, какво ти е? И викам, нищо. Нищо минем. И пак се усетих, викам, егле. Нещо става, не мога така да става. Тя пуска турски сериал, аз такъв, оп, место да измена канала, да се разцувам, седнах до нея да го гледам.
Загледах се в турския сериал, сериозно. И като ми стана едно болно, едно мъчно, като видях как Кючек Ибрахим как изневерява Найше с братовчетка и Гюбек, викам, батко, просълзих се, разплаках се, ти кам. Бърша сълзите и се пцувам. Викам, тук стана нещо. Станах жена. Оттам бала колата, газ, слизам, тръгвам да паркирам, панирах се. Притесних се, не мога паркирам, викаме и викам, станах жена, бе, бате, станах жена, заклеям се. Влизам в мола. Какво правя с мола, бе, батко? Какво правя аз в един мол? Кога съм влизал аз в мол сам, бе, бате? Отивам, батко, в туалетната, влизам на пълна газ, да плисках си лицето, отивам си спика. Го видя поне да си спомня, че съм мъж, бате. И как си пика, тако, оп, гледам, оп, влиза някаква жена. Викам, а господине, какво правите в женската туалетна, това мова, викам, бе. Ама господине, викам, не господине, не. Госпожо, ще ми вика, госпожо. Викам, не виж, че съм жена станал, бе. И викам, а пикаете прав. И викам, бате, не е важно как пикам, важно е как се чувствам, как се чувствам. Или това вече не е важно, чувствата на хората. И викам, бе, господине, това е женската туалетна. Викам, бе, аз тво съм, бе. Не виеш ли? И викам, а вие сте с брада. И викам, ти къде последно време си видела модерна жена без брада, ма? Ти не гледаш ли телевизия, не гледаш ли олимпиади, ти къде живееш? Ето го. Любо Миланов, макар че е по-дълго видеото. Сега искам да останем малко време за нещо по-смислено и да поговорим за това, че патриарх Даниил се качи на Рилските езера. Това стана хит в мрежата и бих искала да покажем негови снимки. Той се качи съвсем, имаше и даже разкази на някои от тези присъстващи хора, които случайно са го видяли. Аз ги четох във Фейсбук. Те казаха, че той изключително смирено се е молил заедно с всички. Даже ще видим една снимка след малко как той седи сред хората на колене и се моли. И след това отиват заедно до Рилските езера, където той освещава водата. Наистина изключително вълнуващи кадри и епизод. Хората са възхитени от него. Кажете, той, патриарха, защо го е направил това нещо? Ние не сме виждали патриарх да прави такъв поход. Ето го тук се моли сред хората. Казаха много във Фейсбук, много хора писаха, че той седя отстрани, съвсем скромно, ненатрапчиво, тихичко. Бихте ли казали? Ами, ние малко... Като контраст на това, което, да, за което говорихме до сега. Да. Това е тотален контраст. Това е обратното. Ние последните години на дядо Неофит, когато той беше вече в немощ, някак си бяхме свикнали да живеем без патриарх. Той беше тежко болен. Почти не излизаше, почти не служеше, почти не говореше. И ние така някакси забравихме какво означава да има истински патриарх. Освен това, и патриарх Кирил, и патриарх Максим, бидейки в атеистична среда обществена, естествено, че са се ограничавали сами. Автоцензура са си налагали по всички въпроси, каквото им се иска да направят, но дали ще се възприеме, дали не се възприеме. Това при дядо Максим, разбира се, остана като втора природа до кончината му. И затова ние не знаем какво означава да имаш истински патриарх. Нашето поколение не е да, виждало. Да, ние не знаем такова нещо. Той, който да бъде физически здрав, да не е болен, да бъде в млада възраст, в 50-те си години, да бъде необременен с обвинение в досиета, в не знам си какво, нали? Няма какво да доказва и така нататък. И виждаме, че някак си по-добре се диша в тази ситуация. Да. Иначе, нашата църква беше комплексирана поради тези причини. Сега вече, слава Богу, нямаме тези комплекси. И това е много здравословно. Това означава, че ние можем да сложим ново начало, бих казал,
на и енорийския живот по места, това се така в цялата йерархия на църквата може да се усети, че има една такава нова надежда в хората. И аз се надявам това да се осъществи през идващите години, като започнем, разбира се, от Софийска епархия, защото той е Софийски митрополит. И тук би трябвало това влияние да се усети най- така осезаемо. Да не говорим, че Софийска епархия е и най-голямата по, нали, население, най-трудна за управляване. Тук има десетки хиляди хора със свои проблеми и така нататък. Трябва да се обърне внимание. И понеже патриарх Даниил е човек, който е очевидно така работещ, така се каже, 24-7, нали, ще намери време и внимание и капацитет, включително и умствен, да обърне внимание на и енориите, и монастирите, и духовниците, и мирените, и събитията, както и това събитие. Така че надявам се, много се надявам, с едни много ускорителни такива темпове да се получи едно възраждане на българската църква, а пък дай Боже оттам и на българската държава. Да. Очевидно си намерихме един истински духовен водач. Да. И то, мога смело да заявя, повече отколкото заслужаваме. Ние в нашето ежедневие не сме си свършили работата, че да заслужаваме един, нали, пълноценен лидер, нали? Обаче Господ ни дава в аванс, а пък ние сега тепърва трябва да се докажем. Преди се оправдавахме. Патриарх Наполеен, комунизъм, това, онова. Е, сега нямаме оправдание. Сега ние сме на ход и ние да се запретнем ръкавите и да започнем да, летвата е вдигната, да започнем да работим на равнището, на което е тази летва. На равнището на патриарха. Сега, обаче искам да ви попитам, искаше ми се да пуснем зрители, обаче май няма да имаме време. Ако искате, дайте телефона поне за един зрител да коментира по темата, разбира се. Да ви попитам, той ще трябва да малко да разчисти обора. О, мислите ли? Да, да. Има ли волята да го направи той? Защото личи си, че има характер. Това личи по него. Някак се, без да го познавам лично. Той не може да няма тази воля, защото всеки, който е на този пост, би желал първо да си свърши работата, второ да остави едно добро име. Да не пропусне тези възможности. Така че аз смятам, че волята е на лице. От друга страна е много важно тези оздравителни процеси, това разчистване на оборите, да стане мъдро. Да. Той трябва да бъде и мъдър, наред с всичко останало. И според мен, досегашните му ходове, досегашните му действия и проявления показват, че той има мъдрост, че действа... Не да прави чистка груба. Не да прави нещо, чистка да такава, да, именно да обижда хората, а да гледа да свърши работа, да гледа стратегически, дългосрочно. И според мен това е правилният път. Трябва да се бърза бавно. Окей, нека да чуем сега един зрител. Слушам ви. Слушам ви. Искам да кажа, че когато беше гей парада в София, никой не си мръдна пръста. Има някакви такива, които се водят фашисти. Те се беха скрили като миши дубки. Нищо, никакви ги нямаше. Фашистите ги охраняваха, ЛГБТ-та ги охраняваше полицията. Степен, имаше цял поход на семейството, имаше хора, които, страшно много хора, които излязаха като противовест, да, на гей парада. Как ще Други въпрос е, че медиите може би не са ги отразили, той затова не е знаел човека. Имаше, отразяваха, нямаше как да не ги отразиха. Само искам да кажа, че французите са виновни, че има такива графи за олимпиадата. Правотината, те са виновните. Щом като ги транспорт, значи всичките французи са педерасти и българите са педерасти, и парламента са педерасти. Не употребявайте такива думи, защото ще ни санкционира СЕМ. А пък и не е хубаво. Значи гордост, това е да те е педераското. Какво значи то? ЛГБТ, лесбийки, гей, педерасти, курви, това е.
Какво може да кажеш? Не дайте да употребявате такива думи, моля ви, се спрете нашия зрител, защото той той е приятел на нашето предаване, но все пак този път малко прекали. Ако иска, още някой може да се обади за няколко изречения да каже, но ще моля да бъде и съвсем така с добър език, защото ние не искаме да бъдем като тях. Нямаме време за повече зрители. Кажете нещо в заключение. Как ще се развие тази атака на джендаризма? Какво още ще видим? Вече си мисля какво още ще видим? Какво ще ни сервират още? Аз не съм оптимист, че ще се получи някакво голямо обръщане на тенденцията, но ми се струва, че все пак известно консолидиране на така традиционните и християнските ценности ще има. Това е неизбежно. Виждаме, че и в третия свят, така наречен третия свят, в Африка, в Близкия изток, има такива тенденции. И аз се надявам, че макар, че в богословската така теория нещата вървят надолу и в практиката, разбира се, и че едва ли ще има някаква възможност да се обърне тенденцията, но тя би могла да бъде задържана за известно време. Поне нашето поколение, 10, 20, 30 години, да успеем да противодействаме на тази тенденция. И в никакъв случай ние не трябва да смятаме битката за загубена. Напротив, битката сама по себе си е смисъл. Резултата божа работа. Но битката има голям смисъл и затова ние в момента имаме всички основания и тук в България, пък и изобщо в Европа, да проведем една сериозна битка за истинските християнски ценности, истинските европейски ценности, които не са нищо друго, освен християнските. Значи, европейските ценности са Христос и нищо друго. И ние трябва да се вземем в ръце и да проведем тази битка, защото тя дава смисъл на живота ни. Всичко останало е едно ежедневие, което в крайна сметка води към естествения си край. Нали? Всички ние сме смъртни. Кое дава смисъл? Битката за Христос, битката за християнските ценности, но първо вътре в нас и после в обществото. Много ви благодаря за този разговор. Беше много интересен, както винаги с вас. Благодаря и на вас, че бяхме заедно. Останете с телевизия България 24. We'll be right back.